Е супер. Да, да. И това го казва немец. Не е българин, не е аусленда. Нали? И Който е тук на цял живот. обаче, Аз му казах, че не съм доволен на тия пари, вика ти колко взимаш примерно в Берлин. И аз примерно казвам от 3 до 300 чисти, той ми вика, как така е нормално, да правим по 10, по 12 часа на ден, колко да взимаш? повече работа, а кинтите са повече, естествено, обаче пък разлика ти е 500 евро. Да. Защото той, ако вземе тук 2,7, аз горе примерно взема 3. Ма разходите. Там имаш много повече разходи. Много повече, да. Да се отбиваш от работа, но... Ще видиме, по-късно смисъл такъв. Ай, днеска и неделя ще видиме долу-горе, нали, едно кафе. Ама вчера, примерно в Лайпциг, къде седнахме, трябва да ти кажа, че по моите впечатления, извинявай, ама, ние седнахме 7-8 човека и плюс едно хранене за малката. Имаше и вина, имаше и бири и като погледнеш реално, нали, колко пъти сметка 50 кинта?